две категории 62 кг, победа за Сонам Сонам, Индия. Следваща среща, същата категория осмина финал, Виктория Оверби, Норвегия, Монока Озаки, Япония. Две категория 72 кг, четвъртфинал, Анастасия Панасович, Казахстан, Ванеса Георгиева, България. Directly to the house. Okay. Yes, but red hit it. Red hit it. Red. Red. One blue. Yeah. Okay. Stop! Тепика категория